Аз не те виждам. Ай, чик, не ме виждаш. Аз почнах с ним клип. Така. Днеска ще играем малко мини геймс. Кънгър. 10 секунди. 8. Аде бе. 3 бе. Дай. Go to Ender чести. А то с как ме надмина, бе, голям кавал. Взимам. Здравейте, аз съм тук. Няма нужда да говориш. Ти си бел. И 5-6. Дори човек не ми пука. Абе, всичко ли ограбих ти, бе? Големи сте кавали. Аз взех само една пажина и... Аз взех 2 пажини и 2 айрон Аз кючета. взех 3 пажини. Всъщност обърках се. Аз видях чест. Аз взех 2 годен кючета. Чакай, аз тук видях някаква нещо като стълбички. Аз взех чест. Тук е сигурно И някаква... бъдица, 2 едини и... пържо. Имаш водица! Аз нямам водица. Не честно. Аз мога да риба. Днеска трябва да правя. Компот ли е това? Да мацу. Ти мацуни за гъза. Тук... Аз влязах някаква къща. Аз пък отивах някъде... Аз отивах някъде и не мога да изляза. О, броня. Снех в моренцето. Аз съм взех броня. Аз тук виждам някакви уши. Наприеде. Дай наприеде. Има 9 живи. Аз съм някаква... Аз съм в заседателна зала. Аз бях във вода и бягам напред. Бум. Аз се оглеждам много за често. Аз се оглеждам да не ме причукат. Тук намерих някакъв чест. И то и аз намерих, обаче не знам как да вляза. Има тук така, братвичка, храни. Не. Това е важното. Храна ли си намери? Да. И аз имам. И намерих си Iron Helm и битушки. Тук още един чест. Тук има... Добре. О, аз видях Ендър чест. Така. Аз намерих 2 неопечено пиленци и един такова, как се каже, каменен меч. Много айрон днеска. Аз тук си обикалям по краищата. Намерих нещо като къщичка. Не знам какво е. Видя къщичка е. Това ми го виждате, хора. Абе, чест. Чест. Аз тук не мога да разбера как да вляза. Аз не знам къде съм. Тук има някакви табелки, глупости. Чей сега. Тук е съфле. Да, тук са влиза. И нагоре, не знам. Тук има много стаи. Искам да намеря на чест. Бутуши кожени. Чест намери ли? Не, няма ти как намеря. Така. Аз съм лека брон. Чест. Сега само да не се го прави. С гръмна. Тук някъде да няма. Надявам се на меч. И... Аз имам каменен. Сведини... Нищо хубаво. Аз имам каменен меч. Аз нямам. Аз съм въдица. Тук има копър и някакви глупаци. Тук има направено нещо като леглиенци. Сега схождаме тия стаи тук като бастуни. Тук има някакви легла, някакво мизерно нещо и нищо интересно. Тая къща е съсипа. Стая. Аз съм долу-горе до спална. На мен почна да ми лагва нещо, не знам. На мен ми лагва малко. Нещо почна много да ми забива. И изведнъж така почна да ми лагва и да ме връща. Прави се. О, аз намерих някакъв. То тук има То с айрон броня. чест. Намерих чест. Айрон броня. Така. Върви добре за сега. Бих някакъв с айрон броня. Той е съм айрон броня. Уха. Злато. Тук има още някакъв чест. Такива бутуши. Така. И братвичък си имам и храна си имам. Тия бутуши ми харесват повече от тия златните. Злато за мен. Златните бутуши са много слаби, аз взех верижни бутуши. Мале,
Имам стак диня. За кутията с диня, какво ще я правиш? Ще се риш ли? Нямам. За кутието, как много диня е, брат, чат. Между другото, този сървър, им пред това Hunger Games не беше ли... Има 12 живи. Да. И 12... Не, има 5 живи и 12 умрели. Да, верно, верно, бърках се. Ами то... тук Я има... не се представяш ли си? Ние само двамата да оцелем и да играем дефмач. Това ще бя. Така. Тук има нищо. Не знам какво има. Мирих чест. Чест. С дня, печено пиленце. Ама... Как да изглежда? Не утре зоя да играете ли? Да? Не ще с нея да играеш, бе? Що? Не му изляза Ники. Защо, бе? Защото е идиот. Да, съм идиот. Играйте двамата, набор. Ще играя, казвай. Набор ли Аз на набор съм. Тя е по-голям от мен. По-голяма ли ти? Да. Една година. Не е една година. Няколко месеца. Ники виждам някакъв до мен и ще ме причука. Да, набор ли са? Няколко месеца. Тя май и юли. Голяма работа, по-голяма от мен. Брисля. Играйте, че утре съм на работа, пък те с Батко и Зои да помага на дядо и пък с нея на игри. Бе, тост тук не мога го убия, е. Защото все са бърно, той ми има къде тя ще изпусти. Айде, занимавай ги малко утре. Трябва да свърши малко работа. Тост грозня. Ала тук съм бим като мъж, бе. Не бяга. Аз никой не го намеря. Аз тук ще причукам някакъв, обаче не мога го убия. Много стинч. Падах в някаква дупка. Се смея. Аре бе, бастун, ела тука бе. Много е хубав. Не иска да умира. То се е с дъма неща. И го причуквам. Ако искаш ела на координатите ми. Хикса ми е минус 135. Ела тук ще го прибим, бе. Чик, няма да го намеря, не знам. Чекай, бе, грозен. Няма да намеря. Ай, бе, то си избяга, бе, не пугай, аз го избягам. Няма да мога да го дам. Чакай, О, чест. аз го съм. О, тук намерих някакъв диамантен меч. Той бяга. Добре. Ето, намерих как да изляза. Сложих диня. То също малко ще ме убива. Ти си тъп. Аз ти казах душ, щехме го причукаме. Аз излязах Ники. Значи, сложих една диня и излязах. Тебе. Така ли? Чай сега. Ми дед маш ли играете това? Не, има 4 човека живи. Ще ми че играете дед маш. Къде не играем дед мач? То си. Ето го кълфа. Ето го. Да. 4 играете. Добре. Да може да те гледам някак си. Обаче ти не има та. Защо ме скара? Да си. Къде си? Да. Всички играят. Бас циганите. Ние още не играят дед мач, бе. Те... Айде да отидем при другите табелки. Те мен ме причукаха, аз тук взимах някакви неща. Какво се смееш? Тук да не ти е баня. Някакви игра. Има игра, аз казах. Къде? Другите табелки. Да, разбрах. Я съм. Къде си? Някъде из страници там, някъде. Не знам Ники къде съм. Аз тук да не съм Това ти... пише ми, че си влязъл. Той аз. На мен пък не ми пише, че си влязъл. Ти още ли снимаш ли? Да. Ще играем още една-две игри. 8 секунди. 7. 6, 5, 4. Знаеш какво? Вземам нещата и бягам. Фак!